Здравейте хора и добре дошли в новото видео. С Радостин се намираме във Враца, неговият роден град. Тези от вас, които го следят в повече време, знаят, че той е от Враца. Дойдохме за да видим семейството му и малката му сестричка, защото не сме ги виждали вече от няколко месеца поради вируса. Също така утре идват и моите родители и всички заедно ще може да се разходим. Обмисляме да отидем до Белоградчишките скали и на няколко други места, което е супер. Много се вълнувам, защото ще мога да запиша по-интересни travel влогове. Знаете, от доста време вече не съм записвала подобни и ще бъде наистина супер, само дано времето да е хубаво, за да може да отидем. Тъй като напоследък получавам доста въпроси относно лазерната епилация, която започнах да си правя на краката миналата година, декември месец, и също така доста въпроси относно това как поддържам кожата на краката си гладка и хидратирана, реших в това видео да споделя малко повече информация за това, да ви дам няколко съвета, които аз използвам и като цяло да ви бъда максимално полезна с моят опит. Като за тези от вас, които не са запознати какво означава, какво представлява лазерна епилация, това е траен метод за обезкосмяване. Аз ще оставя линк долу в описанието към поста в Instagram, където ви обяснявам малко повече за цялата процедура. Супер доволна съм от лазерната епилация до този момент за две процедури. Космичетата на краката ми растат изключително рядко, за което наистина съм впечатлена. Най-задаваните въпроси, които ми написахте относно лазерната епилация, са следните. Първо, дали боли по време на процедурата? Сега тук има много различни мнения. Лично мен не ме болеше на краката, даже чувството е доста приятно. Единственото, което не е толкова приятно, че ви мажат краката с един гел, който е много студен, особено на бедрата, ли доста неприятно в началото, но като цяло процедурата е доста приятна и много хора споделиха мнение в коментари на лично съобщение, че по принцип тя ги е боляла по време на процедурата, но аз не изпитах абсолютно никаква болка, както казах. Може би на другите части от тялото със сигурност боли повече, например подмишници или триъгълник, но за сега аз не обмислям да си правя на други части от тялото, освен на краката. Вторият най-задаван въпрос беше кога е най-подходящо да започнем процедури за лазерната епилация. Най-подходящото време според мен е през зимният период, защото, както ви казах, процедурите са през 2-3 месеца, а пък има малки особености през лятото, защото не трябва да излагаме краката си на слънце 5 дни преди процедурата и 5 дни след процедурата. Това е за лазерната епилация, което исках да споделя с вас. Както казах, след последната процедура отново ще кача пост в Instagram, който ще бъде обобщаващ и ще ви споделя цялостно мнението ми за лазерната епилация. А сега ще попитате защо използвам съмбръснашка, която си правя лазерна епилация. От салона, който ми правят лазерната епилация, ме посъветваха да бръсна краката си, когато поникнат косъмчета след процедурата на лазерната епилация, да ги минавам само и единствено с самобръсначка, не с нещо друго. Което супер много ме зарадва, защото аз така ли че използвам само и единствено самобръсначка. Първото най-важно нещо, когато използвате самобръсначка, е тя да бъде единствено лично ваша самобръсначка, да не ползвате тази на майка ви, тази на сестра ви или на някой друг. Почиствайте я добре и я пазете. А сега ето как аз се грижа за кожата на краката си и я поддържам гладка и хидратирана. След като вляза под душа, първото нещо, което използвам е душ гел. Минавам цялата си кожа, след което я измивам. Важно е преди самото бръснене на краката да ексфолираме кожата си. Това ще допринесе за по-гладкото бръснене и по-дълготрайният ефект. Лично аз използвам от няколко години самобръсначките на Gillette Venus, тъй като смятам, че трябва да залагаме на качествена самобръсначка, която да бъде остра, защото освен, че постигаме по-добър ефект, но и ни предпазват пренос на микроби и бактерии. Самобръсначките на Gillette Venus Sensitive се отличават именно с покритие на остриета, с лечебни растителни масла за гладко и удобно бръснене. Нещо много важно, когато започвате бръснането, е да го правите отдолу нагоре. Бръснението трябва да става нагоре, срещу посоката на косъма. След като съм приключила с бръснането, отново измивам кожата си добре. Нанасям лосьон за тяло след бръснението, за да хидратирам кожата си и тя да бъде мека и гладка. Gillette Venus организират игра, в която може да спечелите специална награда – масажна вана за крака. Това, което трябва да направите за участие в играта им, е да харесате страницата им във Facebook и също така да качите пост в Instagram или във Facebook с хаштаг MyBeautyLegDay, като публикувате любимата си част от вашия ден. Надявам се да съм ви била полезна с тази информация, която реших днес да споделя с вас. Също така вие може да напишете долу в коментарите какъв метод на обезкосмяване практикувате вие и как поддържате кожата си гладка, чиста и хидратирана.
Сега е време да си направя закуска, а след това ще ви запозная и с новият член на семейството на Ради, по-точно кученцето на малката му сестра Миши, което се казва Рафи и е Йорки. Супер сладко е, на 2 месеца, нямам търпение да го видите колко е сладичко и игриво. Малкото кученце на Миши. Миши, как се казва кучето? Рафи. И е на колко? 2 месеца. Вижте го колко е игривичък. Хей, здравей! Кажи здравей! Помахай слабичък. Не хапи, бе. Хей! Хей! Сега ще ви покажем как играем с Рафи. Ето това е плюшна играчка Тюленче. И това, което правим е, че той я вижда, пускай го. Вижда я, след това аз му... Аз му е мятам на там. И той тръгва да я гони. И сега тя ми е пътал на мен, аз му взимам. И той отново тръгва да я гони. Ей! Не! Там! Искам да ви покажа част от любимите си продукти от новата колекция на Genesis Level Up. Тя вече е в продажба от няколко дни. Като тениската, с която съм, може би сте забелязали, е нов цвят. В сайта има в розово, както и в някои други разцветки. Ще сложа снимки на екрана и линк долу в описанието ще има към сайта, за да може да разгледате. Ако си харесате нещо, може да си поръчате. Тези тениски са доста по-подобрени. Тук имат ластик на ръкава, също така. Текста е с гумена щампа, което е доста готино и така изглежда много по-добре самата тениска. Аз, разбира се, винаги си връзвам тениската. Иначе развързана също стои добре. Сега може би ще е малко намачкана. Просто аз обичам да носи малко по-къси тениски. Сега ще ви покажа няколко от другите дамски продукти, тъй като вече имаме клинове, дамски шорти, потници, къси тениски и още други продукти. Ето ме и с първият модел от клиновете в цвят тъмно-зелено, който ми е един от любимите. Както виждате, клинът е с висока талия, не се свлича при клекове, при други упражнения, доста е стегнат. Логото отново е гумено, както при тениската. Също така го нося без сутиен, защото бюстието си има вградени чашки, което е страхотно, защото предните ни бюстията нямаха и много от вас искаха да бъдат по този начин с чашки. Наистина е супер удобно. Ето това е гърбът, така изглежда. Добре, а сега ще ви покажа и един модел от късите шорти с различно бюсте. Също така от този модел клинове и бюстета ще оставя снимки на екрана. Ще ви следва, имаме доста различни цветове, от които може да си изберете. Сега нека да се преоблечем. Ето ви и с късите шорти в цвят прасковено розово. Ето този начин вижда гърба и задната част. Ето тук този път е текста. Отпред са изчистени, докато при бюстието текстът е отпред. Отново е гумен текста. Малко по-различен гръб. Също така този модел е безшебен. Отново талията е висока и доста добре стои, както може да видите. От всички продукти съм XS размер. На екрана отново ще видите в различните цветове тези къси шорти и бюстието. Ето я и тениската от най-новите ни модели къси тениски, както може да видите. Има кантове, които са различни цветове по рамото, има различни разцветки, може да ги разгледате. Отново ще сложа снимки на екрана. Ето така стои и отзад. Много се харесвам, много ми е комфортно и съм много щастлива. Кога друга полза направим, за да може да се смеем. Ето го и черният цвят от трите цвята потници, които имаме. Има го в червено и в бяло, отново снимки ще сложа на екрана. Както виждате, отстрани е с мрежа за по-добра вентилация против изпотяване. Ето по този начин стои на гърба. Препоръчително да го носите с сутиен, който да бъде без презрамки, защото тук е малко по-събран и ще изглежда много по-добре, когато не ви се виждат презрамките. Потника отново може да се върже, аз в случая сега няма да го връзвам, защото ми харесва как стои пуснат. Ето по този начин.
Долу в описанието под видеото ще оставя линк към томбола, която решихме да организираме, в която петима от вас ще спечелят ваучер на стойност 100 лева за закупуване на продукти в онлайн магазина на Genesis. Имате време да се включите до края на май месец, така че побързайте. Аз си приготвих обяд: 4 цели яйца, 50 грама червен боб и 50 грама царевичка, доматки и половин филийка хляб. Време за тренировка. До сега тичахме във фитнеса и стигнахме полунамокрани, тъй като завара. Очаквахме да не завали, но по пътя започна да вали по-силно, тъй като само рамеше. Ето, мокра съм на косата, горбицата ми също е малко мокра и поклина също. Между другото, това е розовият цвят от екипите ни. Аз малко по-рано показах тъмнозеления. Ето така стои и е много як. А сега е време за тренировка за долна част, като ще има и кратък voice-over за това как върви свалянето до този момент. Толкова съм щастлива, че най-накрая отново можем да се върнем обратно в залата. Тези от вас, които са гледали последният ми влог по време на карантината, сте видяли мини фитнесът, който с Ради направихме долу в гаража. Тренировките там се получаваха добре, но ми липсваше фитнеса, защото самата тренировка там се получава много по-различна и много по-мотивираща. Относно свалянето ми на килограми, продължавам да свалям, както споменах и в последният ми влог за фотосесията на Genesis, бях около 57 кг, а сега съм около 56 кг. Свалянето на килограми ми се получи по-бавно последният един месец, защото не бях толкова стриктна с храната и нямах много движение през деня. Сега обаче, когато отвориха фитнесите, съм още по-мотивирана да вляза в формата за лятото, която най-много се харесвам. Относно тренировките. В момента тренирам 5 пъти в седмицата по програмата, по която тренирах и преди карантината. Когато започна да приемам още по-малко калории, може би тренировките ми ще станат 4 на седмица, за да не се претоварвам прекалено много заедно с другите ми ангажименти. Това е за сега апдейта, който исках да споделя с вас. Напишете долу в коментарите дали в момента сваляте или покачвате килограми. Също дали започнахте отново с тренировките във фитнеса или ще изчакате още време, за да се върнете. Благодаря ви за гледането на този влог, надявам се да ви е бил интересен. Ако е така, може да дадете палец нагоре и да се абонирате за канала ми. Ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Bye!